На Лора. Душата ми е стон. Душата ми е зов. Защото аз съм птица устрелена. На смърт е моята душа ранена. На смърт, ранена от любов. Душата ми е стон. Душата ми е зов. Кажете ми, що значат среща и разлъка? И ето аз ви думам, има ад и мъка. И в мъката любов. Миражите са близо. Пътя е далек. Очудено за смяна жизнерадост на неведение и алчна младост, на знойна плът и призрак лек. Миражите са близо. Пътя е далек. Защото тя стои в сияние пред мене. Стои, ала не чуе. Кой зове и стене? Тя, плът и призрак лек.